Здравейте, скъпи зрители! Вие сте с предаването «Говорим с професор Мемерски» по Код Health TV. Днешната тема е алергии и хранителна нетолерантност. Щастлив съм, че имам възможност да разполагам с експертите в студиото. Нашите гости – доктор Недялко Калъчев и доктор Мариана Мандаджиева. Добре сте дошли! Благодаря! Ще задам един въпрос първо на дамата, малко да внесе яснота за терминологията, защото имаме нетолерантности, непоносимости, алергии, а все пак това са съвсем различни заболявания. Бихте ли накратко ни изяснила тези термини? Все още има спорове и неясноти и липса на категорично възприемане по отношение на терминологията относно нежеланите реакции към храни. Най-общо те се разделят на имунни и не от поимунен механизъм и по не, такива, които протичат по неимунен механизъм. Имунните реакции, нежелани реакции към храни, се отнасят към хранителната алергия. Отделно в тази категория хранителната алергия се разделя на IgM-медиирана или от бърз тип хранителни реакции, алергични реакции към храни, които протичат с производство на специфични IgM-антитела към конкретен хранителен алерген и съответно отключване на алергична реакция с съответната клинична картина. Това е за алергиите. За алергиите. Щом имаме имунен отговор с IgM-антитела, значи имаме алергия. Но, въпросът... Но, има едно но по отношение на не IgM-медираните алергични реакции към храни, провокираните ни. Класирали се като алергия? Не IgE-медиирани. Ага. Това липсва все още така конкретна класификация на тези не IgE-медираните алергични реакции към храни. Най-често това са клетъчно-медираните. Като заболявания можем да посочим еозинофилни, едно категорично заболяване, което протича по не IgE-медииран тип, еозинофилния езофагит. Предполага се също така и участието на тип 2 и на тип 3 алергични, класическите алергични реакции. Но тази голяма група на не IgE-медираните алергични реакции към храни много често се отнася към реакциите на свръхчувствителност към храни. Или хранителна свръхчувствителност. Добре, ще ви дам един пример, за да малко да го поясниме. В случай, че имаме имунна реакция с образуване на антитела, тогава е стриктно алергия. А в случай, в който ни липсва ензим, примерно с лактаза, и имаме нетолерантност към млечни храни, защото нямаме ензима лактаза, който да разгради лактозата, това като какво се класифицира? От нежеланите реакции към храни, именно това представлява хранителната непоносимост или хранителната нетолерантност. Значи едното е липсват ни, едното имаме реакция с антитела, което е алергична реакция. И участие на имунната система. Всяка участие на имунната система считаме за алергия. Хранителна алергия. А когато имаме липсващ ензим или друга причина, която води до нежелани реакции, това се води като нетолерантност. Това стеснява нежеланите реакции към храни, към хранителна нетолерантност или непоносимост. И именно за тях трябва, в тези случаи трябва да се говори за хранителна непоносимост. Когато имаме дефицит на ензим, който разгражда въглехидратите. Било лактоза, фруктоза или сукроза. Така. И именно точно, конкретно в тези случаи трябва да се говори за хранителна непоносимост. Хора, които нямат нетолерантност или алергия към глутена, има ли логика в това да го изключат от храненето си? Няма логика. Ще каже и доктор Калъчев, но... Да, може би той, пък после аз бих да... За кое? Много хора, които диета, нямат глутенова нетолерантност, диета. Изключват глутена от диетата си. Има ли логика в това нещо? Това са модни тенденции, според мен, защото до някъде има демонизиране на глутена. Истината е, че да, той е относително чест причинител на
реакции на дразнене. Изключваме това, което, нали, говорихме за темата автоантитела, да, който вече тя е друг тип диагноза, автоимунитет, пак е имунна реакция, но тя е друг тип, нали? Да. Насочени към структури на организма. Тогава, когато имаме някакъв тип глутенова непоносимост с изработка на определен клас ИГГ антитела, да, тогава е необходимо евентуално за известно време изключването на глутена. Когато хората нямат такъв тип находка, не е необходимо по диетични или други причини да го правят, защото човечеството живее с глутена в последните около 8000 години, нали, горе-долу, от тогава е. Нали, от както култивираме пшеницата. Да. В края на краищата ние сме се адаптирали към този белтък. Имаме относително високо ниво популационно на поносимост към него и не развиваме определена патология. Сега друг е въпроса, ако говорим за някои расови различия, да, има. Да. Така е. Нали, народите на Югоизточна Азия, те са повече оризово ориентирани, там има много по-ниски. По-висока инцидентност има, предполагам. Еми да, има такива съобщения от колеги от Югоизточен Китай и там има вътрешна разлика. Да речем, да. Югоизточен Китай има едни находки по-нагоре, там Манчжурия, те са малко по-... И Китай е малко по-голям от България. Да.